или че в книгата «Моето семейство и други животни» Джералд Даръл описва 5 години между 1935 и 1939, които прекарва със семейството си на гръцкия остров Корфу. Там той е очарован от местната флора и фауна и дори носи вкъщи всякакви животни, които отглежда като домашни любимци. 20 години по-късно, вече в Англия, Даръл решава да разкаже в книга за животинския и растителния свят на Корфу. Творбата обаче се превръща в емоционална носталгична автобиография, която по думите му е вдъхновена от спомените за омагьосващия пейзаж на гръцкия остров, от приятелствата с хора и животни и от ексцентричното поведение на всички членове на семейството му.